По 7 ден стажа коса, давай. Тейк 3, фуома. Това аз мисля много посълна. Това е моята собствена плазма, с която ще ме инжектира. Но загубих много кръв. Не можем да се разбереме на никакъв език. Разбирате, че не присъщо един влогър да стане в 7 часа, както направих аз. Но да, трябва да се предизвикваме понякога. След малко заминавам за Турция. Вие сигурно вече знаете това, знаете какво ще правя там. Днес е петък, планираме операцията да се случи утре, в събота и в неделя да си тръгнем от Турция. Дали изобщо нещо ще се случи, не знам. Затова съм и със смесени чувства, повече в момента клонящи към никакви. Има едни изследвания. По-късно днес, след обяд, отива на изследвания, които всъщност ще преценят дали ставам за тази операция или не ставам. Доколкото разбрах, има много шансове да ми кажат, че няма да се получат нещата. Най-често срещания бил, ако те преценят, че просто естетически няма да изглежда окей. Възможно е да го преценят, възможно е да решат, че нямам достатъчно космени фоликули отстрани на главата, но не знам. Не знам дали да се страхувам, не знам какво да правя. Имам странното лошо чувство, че всъщност ще се върна със същата коса, с каквато тръгвам натам. Дядо ми, Бог да го прости, ми казваше, че само един пълен тапак не се страхува преди операция. Или съм пълен тапак, или ще започна да се страхувам по-късно днес, ако живи и здрави ми кажат, окей, работиме. Но сега е основният проблем, че станах в 7 сутринта. Може би предстои трансформацията от Меркурий към Муфаса. Обличам се и тръгвам. Съвсем изключих за реалната опасност. Отиваме с кола от София до Истанбул, най-краткия път е през провинцията. Трябва да измисля как ще я заобиколя. Аре, отвори сега. Та вратата на гаража. Не вярвах, че някога ще се случи, но попаднах в сутрешно задръстване. Много е яко! Спи ми се. И на мене, ма на мене ми предстои операция и ще ти оправим нещо. Хора, пишете в коментарите, че няма какво ми се оправя, освен тоно, като който си прищипах на вратата. Малко носа му е камбест. Реших да се отвия в любимата си сладкарница неделя, за да поръчам любимата си торта. Една японска мача, моля. Свърши. Ти е б***ш ли се? Ами, всъщност да, сега ще я донеса. Благодаря, Доли. Свободно си за сега. Пробайте японска мача! Уникална е! Стигнах до някъде, не съм сигурен къде и сигурен съм само, че е там, където по принцип не трябва да ме виждате. Правя се на мъртъв. Ей, бълък, какво правиш в провинцията? Никак, това не е никаква провинция, не знам къде се намирам. Момчето, друса витамини. Но ми е паднал имунитета. И? Ха, паднаха ти наркотиците. Най-накрая сме в хотела. Минаха 8 часа, имахме инфарктна ситуация с това, че ни свърши бензина. Ако искате да намерите бензиностанция между Истанбул и границата с България, много трудно ще се получи, да знаете. Отбихме се до едно близко селце там, на някаква шамо бензиностанция, напълних си резервуара за 70 лева. Не знам, но ми се свана газа през цялото това пътуване. И затова какво прави той? Седи. Ема съм взел някаква е такава поза. Е така. Точно такава поза беше взел. Така да се каже, одобриха ме, казаха, че имам, какво беше, по два корена от един косъм, абе не знам. Утре предстои операцията, трябва пак да стана много рано. Всъщност той в 7.20 ще ме вземе, т.е. аз трябва да стана в 6.30 да кажем, да закусвам. И почва операцията, около 6 часа казаха, че ще бъде. Вече знаем, че ще има. Зарадвай се! Юху! Искаха между другото да взимат от моята коса да давам мъмъци, аз казах, че нямам проблеми, те са някакви. Шегуваме се! Обаче после ни казаха, че това всъщност било практика и можело да се прави. И тъкмо се зарадвахме, че може да го направим и казаха да законно е. И ни накараха да гласуваме за ДПС. Значи излезнах на последното си пиене на бира преди с момчетата, преди операцията. Моите е безалкохолно на 0%. Моите е за педали. Утре ще бъде или Мартин Светославов Муфаса, или Мартин Светославов Мадара. Да чупаме на дървото, да е точно. Аз си съм дърво. Хора, не знам дали ще доживея до утре.
това беше много смешно. Ама гледайте какво става. Абе, ти утре не могат ли да ми набият обойките в главата и да ме изнасилат? Не, че се дърпам. Бяха били пълна обойка над операцията ми. Имам чувство, че сега вижда нашето смерт. Ма аз не бих ти простил, ако си без съзнание. Сега ще ни правят изненада, която уж мъци не знае за нея. Това е изненада, какво? Тек да си ги ползвам, бе, турчин. Мартин. Welcome, Lady Мартин. Ма, Lady не се пише така, бе, Розак. Ама верна е Lady, бе. Айде! Последен ден с тази коса, давай. Браво! Е, да ви обясна какво ще се случва утре, за да знаете и като цяло трансплантацията на коса. Това чувате ли го? Не е истински човек. Взимат ми коса отстрани, присаждат я горе, като доколкото ми обясниха, ще ми направят тук линия, ще стигнат до някъде в тази част, а ето тук ще остане за следващата трансплантация, която би могла да е след 9 месеца. Тоест ще имам нещо като плешиво петно в тази част на главата все още, но то няма да се вижда отпред, тоест във видата няма да ме виждате така. Датата 8 февруари, по-малко от 2 седмици преди операцията, живи и здрави. Докато имам рани на главата, няма да мога да се показвам пред камера. Затова може би ще измисля алтернативен вариант. Това е кърпа за глава. Някой го нарича от бандана, ще видя как ще го напиша в сайта, защото искам да пуснем такъв продукт в Кондант. Сега отивам до склада за платове да ги питам за нещо подобно като плат. Вау, а това е 100% памук, нали така? Значи харесах си един плат, всъщност този, който видяхте, него обаче го няма наличен, затова изпратихме запитване в чужбина, нямаме го в България. Така, отваряме плата, който пристигна. Банданата ни е ушита и готова. Дойде време да оклепваме щампата. Ето се на ръка трудно. Как изглежда не мога да кажа, как се носи не знам, но това е нашия нов продукт, може да го намерите долу в Кондант. Айде от първия линк. С риза съм, защото така ме инструктираха. Не трябвало да си слагам нищо на главата отгоре. Получавам жален поглед от там. Време е да се отървем от нещо, с което много сте свикнали. Повярвайте, аз повече. А, какво стърчи тук? И они ще ми окажеш и честа да махнеш косата. Да. И да я пазиш след това. Да. Ми нямаше нужда да го убеждавам твърде дълго. А да ми станеш кум. Да. А да ми подпаш малко преди упрея. Да. С това ще го направим. Чай се вида за последно. И не изглеждаш толкова развълнуван. Я чакай, че на екзекуция ли съм? Така ли се чувстваш ме изобщо? Ами малко да. Той имаш много коса, аз не знам що си присадиш. Знаех си, че не трябва да излизам от София. Ема, майка. Ами няма как да е идеално са. Реже ли се? Още ли има? Искаш да ти направя фейт. Ама аз ти казвам, че ти много коса имаш. Да, коса планирам да си я сложа в рамка в офиса на Кондант. Мато аз съм имал много коса, бе! Или поне тук, поне гледай тук отзад е много коса. Да, бе. Ами за какво трябваше да си присаждам? Аз това ти казах. Я дай лепилото оттам. Ама шо така не си ходиш? Ми вече нямам друг избор. Абе, какво да правя с това? Едно мъжко решение. Това ще си го снимам и ще го кача в комьюнитито, без изобщо да казвам какво се случва, хората ще речат, че съм умрял. Ела, аз това мъжки ластик, който си го откраднах от една лондонска дискотека. Аре! Не ми, братко, ела тук и пред камера. Ела ти. Ай, братко, успех. Голям момент. Си имаш нов брат. Първо трябва да хапна. Аз съм първия на закуска. Не мога да повярвам, че се случва. Никога до сега не се е случвало. Ще имам пържени филийки и някакъв сандвич и някакво кекче. Казаха ми, че трябва да се наям преди операцията и веднага след операцията също ще ли да ме нахрана. Еми, вие нищо не виждате, ама ми набиха 40 опойки в главата и много ви обичам. Нищо не се вижда, лай. Не знам. Виждате ли това там? Това е моята кръв. Не цялата, ма част от нея. Но не ми е толкова неадекватно, колкото си мислех. Стигнахме до някъде, но загубих много кръв. И в момента главата ми е цялата в кръв, но няма да ви показвам. Така най-накрая ме пуснаха до туалетната. Тия хора ме гледат се едно и искат бъбрека. Време е за обяд и не знам как изглеждам. Но ме сложиха да ям в стаята, в която кърви от 5 часа. А главата вече почва много да ме боли, мога тук да снимам. Всичко това, което виждате е зацапано, ръкавици. Всичко е моя кръв, аз не знам дали ще мога да го кача или ще го бърна. А за обяд имаме типично по български.
всички пиле с картофи и ориз. Мисля, ако не харесаш пиле с картофи, може да ядеш пиле с ориз. Сок от вишна и хляб. Аз мислях, че това е края на операцията, защото седа тук от 7 са едва, това прави 7 часа. Но ми казаха, че има още 30 минути работа, прави ми впечатление, че ме натъпкаха с инжекции. През няколко минути периодично инжекция, всичко ми изтръпва, след малко се отпуска, пак инжекция. Е, в момента всичко ме боли на главата, казах на доктора какво се случва. И той беше някакъв, окей, но проблем, инжекшън. Оридът е хубав, пилето не. Кратък апдейт. Храня си се, изведнъж от главата ми пада това. Даже не знам, а не, май от тук е капнал. Вие ви се свят вече. Кръвта продължава да тече, но ама погледнете смисъл, то е... То наистина тече, а не капе. И ми е студено. Ма може и да си въобразявам. Изчакайте да видите после как ще реагират всички на новата ми коса. Е, сега чакам да се върнат моите хора и да продължаваме с операцията, но се сетих нещо, че в Турция и те, и като цяло всички, много мразят да говорят на английски и не могат. Или поне твърдят, че не могат. Те тук, които ме оперират, не знаят английски. Няма кой да им превежда, аз съм българин. Не можем да се разберем на никакъв език. Те ме питат някакви неща, аз не знам как да им говоря, не знам какво да правя. И единственото нещо, което могат до някъде да разберат, е като чуят пейн, вадат инжекцията. Чудих се, няма ли с какво да почерпат и те ми дадоха лекарство. Кеф. Понеже не им стигна... thank you. Не им стигна да ме черпат с това. Това е моята собствена плазма, с която ще ме инжектират. Ама да са ми живи и здрави. За сега сме готови и дадоха ми някакви тук благини. Да. Шампуан и такива неща, даже възглавничка ми подариха. И тръгвам. Чак сега се виждам. Имам половин коса. След 9 месеца, другата половина, т.е. е така, можете ли да ме видите? Всъщност, когато тази коса порасне, ще скри другата коса. За пръв път съм навънка без шапка от много време. Абе, аз ще свикна ли изобщо да се гледам така някога? Прибирам се в стаята и първо ще видим реакцията на Йони на новата ми коса. Бе, не пучва ли много отгоре, бе? Пълно видео с реакции на всичките ми приятели и семейството ми ще видите в отделно видео, което ще кача в петък, така че абонирайте се за канала, за да не го изпуснете. Минали са няколко часа от операцията, не знам що хода става с главничка, ма с нея трябва да спа и да седа и да гледам. Мисля, че имам отток на главата. Коса още трудно се вижда дали имам или не, ма като направя така с главата се чувствам като Шакира, дет прави ла-ла-ла-ла. Операцията беше общо 8 часа, не знам дали ви споменах. Между другото всички бяха много любезни, макар да не можехме да се разбереме, може да сте видяли от кадрите, че те английски не говорят, така че дори не можех да ги питам с какво ме инжектират. Ама след 60-та инжекция спря да ми прави впечатление и може би ще вечерям нещо. Не съм гладен, но трябва. Слизаме на вечеря и аз съм, разбира се, с нещо с цип, за да не си го промушвам през главата. Това е новия ни дизайн. Трябва да съм мъртъв, за да ме видиш в провинцията. На свичери с цип, които между другото искаме да махнем в Кунданс, така че правиме много голямо намаление, 30% на всички свичери с цип. Бързо отивайте към Кунданс, долу в описанието има линк и си поръчайте такъв свичер с много голямо намаление. Вие сте! Добре, че такова, че ми се сванаха ръцете вече държа. Първа вечер след операцията, така трябва да спа. Отока не спада, всъщност главата ми става все по-голяма, не знам до кога. Възможно утре сутринта Йони да намери тук парчета мозък. Разказвам на хората страшни истории. Не забравяй да ми подпишеш декларация, че не съм те убил аз. Аз откъде аз знам дали си ме убил ти? Т.е. трябва да си мия главата, само е така с потупване. Кихането? Не бе, аз рядко кихам, но когато кихна целият квартал разбира. Йок, селек, някой път жена ми бе 12 пъти кихам. Че, по-слор там на рекорд. И на моята жена рекорди е 12 пъти. Беним анунда бил рекорд. Ама не с кихането. Ей сега, правиме първото измиване, намазахме с пантенола. Че не съм водещ. Остана мокра главата и наносихме шампуана. Шампуана потупваме отзад посока напред. Значи измихаме, направихаме и за пръв път от 15 години мога да се похваля, че усещам вятъра в косите си. Пред вас седи Мартин Светославов Муфаса. Време е за обяд. Доктор Демир ме посъветва, докато се възстановявам, да се храня само с качествена и силна храна. Затова...
искам да ви разкажа, че днеска отидох на последен преглед и измиване при доктор Демир, моят приятел. Първи. Може да тръгваш. Моят първи приятел, доктор Демир, точно така. И той ми каза, че косата ми ще бъде много добре, много по-добре от уния два кабела, дето съм имал преди това. Значи хора, Ботко ви носи мърч, трябва да се мъртъв, за да не видиш провинцията, в провинцията. Вече сме си в България, пътуваме към София. Странно, никой не ме гледа по-странно. А би трябвало. Йони, какво означава това червен залез зад нас? Че някъде ще се пролива кръв. Или някъде се е проливала кръв. От главата ми пада това. Всичко е моя кръв, аз не знам дали ще мога да го кача или... Най-накрая се завърнах там, където принадлежа. Оставяме Йони и се прибирам. Не знам кога ще е финала на влога, но сигурно няма да е днеска. Тъкмо си влизам вкъщи, ма да ви кажа, отивам и с подута глава. Аз и по принцип имам малко по-подута глава от нормалното, малко по-голяма. Сега започваме един дълъг период на възстановяване. Първите 10 дена са критични, трябва да си мия косата много внимателно всеки ден. На антибиотици съм. И като цяло ми дадоха много хапчета, има много процедури, през които трябва да минаме. Тази коса, която е в момента, не знам дали съм го казал преди това във влога, ще започне да расте. До 10 дена всички тия ранички трябва да ги няма, да е заздравяло, ще започне да расте. След няколко седмици ме очаква шоков косопад. Част от тази коса или повечето от нея ще падне и тогава ще започне да расте наново. До 3 месеца би трябвало вече да имам нормална коса. Отпред на главата, в задната част... Казаха ми 9 месеца, т.е. към края на годината трябва да се подложа на същата процедура. Абе, очаквайте до 2 години да съм Ален Делон. Не знам кога ще се почувствам годен за излизане, главата ми отново е голяма. Ще видиме до къде ще стигне. Днеска може да дойде някой да му заснема реакцията на новата ми глава, а може и никой да не дойде. Баба ми, между другото, вчера каза, че ще дойде да ме види, ама не днеска, защото е на маникюр. Реших да ви апдейтвам до последно. Влога, който гледате в момента, е почти обработен. Аз сам си го обработвам. Това е първото видео, което обработвам само от 10 месеца. Все пак го правя, за да може да видите докъде съм стигнал. Главата ми днеска много се подува, само че е тук в зоната на скулите. Чувствам се като Анджелина Джоли, гледайте. Вече отиваме към края на влога. Дали ще има още, не мога да ви кажа, но това е кратък апдейт. Значи установих, че не съм много добре запознат кога да приключа с един влог. На финалните кадри съм, на специалните ефекти, всичко е нарязано и продължавам да снимам. Може би тук е момента да кажа чао. Ще държиме връзка, хора, наистина. Със сигурност сме далече от краен резултат. Приключвам с влога, наистина. Край, стига толкова.